Последния, седми епизод, разказахме много накратко основното послание на Библията. Разбрахме, че човекът не беше създаден да живее далеч от своя Творец. Ако ти приемаш това послание за живота си и вярваш, че Бог има нещо по-добро за теб, чудесно. Ако искаш да започнеш на чисто и да изградиш живота си според Божиите принципи, добро решение. След малко ще се помолим заедно с една от най-силните молитви, която промени моя живот преди повече от 10 години. Страха, вината, депресията си тръгнаха от мен завинаги. От тогава живея нов живот. Ако не искаш да изпуснеш своя момент, отстрани всичко, което би могло да те разсея и нека заедно да се помолим с думите. Господи, благодаря Ти, че Ти си изпратил Твоя Син на този свят, че Той е понесъл наказанието за моите грехове на кръста и е възкръснал в третия ден. Моля Те, прости ми всичките ми грехове и дай ми съдбата, която имаш за мен. Помогни ми да разбирам Твоето Слово и да го живея. Аз Те приемам за мой Господ и Спасител. Моля Те, приеми ме да бъда Твое дете, от днес и завинаги. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Ако ти си казал тази кратка молитва с мен и си повярвал от сърце, Писанието казва, че цялото небесно царство се радва за това твое решение. Ти си вече част от Божието семейство. Поздравявам те! Затова чети и изпълнявай думите на Новия Завет в Библията и бъди благословен. Не позволявай никой да отнеме радостта ти. Екипът на 3 минути с Библията е с теб. Пиши ми кратък имейл на info@3minbible.org, за да ти изпратя подарък. За нас ще е привилегия да те познаваме. И запомни днешния ден, защото е необикновен. Абонирай се, за да не изпуснеш нещо и сподели това, което те вдъхновява. Ако имаш въпроси, може да ни пишеш в коментарите под видеото или на страницата ни в Instagram. Има линк в описанието.